Здравейте, уважаеми зрители! Отново е сряда, часът е 18. Вие сте с предаването Отвори вратата по DCTV. Днес нашата тема, към която ще отворим вратата, е наркотичните вещества. Отново сме с Василена Шопова, с която ще обсъждаме темата за наркотиците. Защо избрахме тази тема? Лично ние двамата с Василена бяхме провокирани от миналото предаване, в което така основен проблем при тинейджерите излезна употребата на наркотичните вещества. Затова решихме да направим изцяло едно предаване за дрогата, за наркотичните вещества, за да може да сме максимално полезни на вас, зрителите, които сте родители или пък самите ученици, които гледат. Защото се оказва, че това е един сериозен проблем. Проблем, който засяга хора от всякаква възрастова група, от различен пол, от различен социален статус, от различно интелектуално ниво. Проблем, който е, както вече Световната здравна организация го нарича, хронично рецидивиращо заболяване. Наркоманията е болест, болест, която трябва да се предпази максимално добре, като един от начините е да бъдем максимално информирани. Затова преди да започнем разговора в нашото студио с Василена и с нашите зрители, които евентуално може да не потърсят на нашия ефирен телефон, който е 032-260-485 или пък да ни пишат на имейл отвори вратата @dctv.bg. Нека видим един репортаж за наркотичните вещества и след това ще продължим от студиото. Колеги, да видим репортажа. Наркотичните вещества присъстват в нашия живот, откакто човекът се е изправил на два крака. В египетските иероглифи от преди 5000 години преди новата ера се споменава за употребата на психоактивни вещества. Находки от палеолитната ера също доказват, че хората са използвали халюциногени. Листата на кока са били употребявани от населението на Южна Америка преди повече от 4000 години, а в някои гробници в Близкия изток и Азия са намерени семена на марихуана. Тези и други археологически находки показват, че наркотичните вещества са били употребявани от човека много отдавна, както и фактът, че още тогава са били забелязани проблемите с тях. Наркотиците са психоактивни вещества, които въздействат на централната нервна система, променят възприятието, съзнанието, поведението и настроението на човека, който ги е употребил. Те съществуват в различна форма – течна, на прах, на таблетки, на капсули. Те може да са с естествен или синтетичен произход. Психоактивните вещества са много и различни. Ако ги класифицираме по начина им на въздействие, то те биват. Депресанти, например алкохол, сънотворни, успокояващи и обезболяващи медикаменти. Стимуланти, амфетамини, екстази, всички форми на кокаина, никотин. Опиати, хероин, метадон, морфин и всички алкалоиди на опиума. Канабиноидни, марихуана, хашиш, хашишово масло. Халюциногени като LCD и магически гъби. Инхаланти като лепила, бензин и ацетонови продукти. Психоактивните вещества въздействат и на психиката, и на тялото и предизвикват физическа или психическа зависимост, или и двете едновременно. Тези вещества са около нас и ще продължат да бъдат, представлявайки сериозен, но и често подценяван проблем. Това, което ни остава като оръжие, е знанието, ефективният самоконтрол и добронамереното повлияване на нашите деца и близки, които явно залитат по този път. Колкото по-далече успеем да задържим наркотиците от нас и близките ни, толкова по-малко ще бъдат здравословните и психични проблеми, които трябва да решаваме. Отново сме в студиото. Здравей, Василена! Здравей! Преди да почнем да разговаряме с тебе, ми се иска нещо да коментирам с нашите зрители. Ще използваме термина психоактивно вещество, а не наркотици. Ще обясня защо.
защото към психоактивните вещества спадат и тези вещества, които са легално и се продават в търговската мрежа. Това са алкохол и цигарите. Затова аз лично ще използвам този термин психоактивно вещество, което обединява всички вещества, и законни, и легални, които вещества влияят върху психиката, променят възприятието, мисленето, на мотивацията на човека. Затова уточнявам психоактивни вещества. Аз искам да ти задам въпрос. Здравей! Както каза в миналата анкета, нали, на нашето предаване, най-големия риск излезе, че са наркотиците за младите хора. Защо е така? Дали е най-големия, условно, но един от сериозните рискове, поне от моята работа в годините, един сериозен риск, това е така, защото психиката на младите хора е специфична. Тоест, когато сме тинейджери, млади хора, има една липса, както ние му казваме, липса концепцията за смърт. Младите хора се считат за безсмъртни и се смятат за такива. Младият човек смята, че проблемите няма как да го засегнат, няма как да го достигнат. И тази липса на концепция за смърт, както я наричаме, води до едно такова крайно рисково поведение, което понякога е свързано с експериментиране с дрогата. Освен, нали, тази специфика на психиката, просто това е времето, в което младите хора, тинейджърство особено, се отделят, така, отцепват се, и понякога това е някакъв техен бунт, да заявят, че са възрастни, че искат да опитат от всичко, че могат да опитат от всичко. Много често пък употребата на дрога е спасяване от проблемите. Младите хора често са споделили в разговори с мен, че по този начин бягат от проблема. Употребявайки дрога, тя им помага да забравят, да се справят по-добре своите емоции, когато им е тежко и когато нямат подкрепа. Много често, когато липсва подкрепа от техните семейства. Затова изключително коварен проблем, който така подмолно, понякога постепенно атакува младия човек и успява да достигне до него по различни начини. През спецификата на възрастта, през проблемните области в неговия живот, през взаимоотношенията с неговите връстници. Много често младите хора искат да бъдат елемент от една социална група, от една среда. И по този начин демонстрират, както те казват, това, че са готини, използват термини като актуални, да бъдат лидери в тази група, и смятат понякога, че това лидерство минава през употребата на наркотици. Много често се получа с алкохол, с цигари и се минава към вече... Избират лесния начин. По-сериозна дрога. Ами, за нас възрастни това е лесния начин. Кажи за теб това лесен начин ли, или пък Абсолютно. Труден начин? Защо? Това е... Да бягаш от проблемите си всъщност е много лесно. По-добре трябва по-добре да се справиш с тях. Или ако искаш да избягаш, да не е по този начин. Защото ако искаш да избягаш от проблемите си, не е нужно да използваш наркотични вещества. Можеш да излезеш някъде навън, примерно. Не е нужно да се стига до такива крайни неща, за да стане. Просто трябва да обърнем повече внимание на това, че можем да се справим с всичко, отколкото да се притесняваме, че не можем, и да се паникьосваме, да се планираме и да търсим други изходи. Звучи логично и разумно, но пък това, което докато казваше тези неща, ми хрумна нещо, че има една специфика на младите хора по отношение на, пак казвам, на развитието. Има един дял от мозъка във всеки един от нас, който, нали, развивайки си, играе ролята на спирачка. Тоест, когато сме още млади, и съответно този дял от мозъка ни е развит, липсва тази спирачка, която е при възрастните. За нас възрастните е съвсем нормално, нали, да се пазиш, да правиш такива неща, които да запазват твоето здраве. Но за младия човек тази спирачка все още не е така формирана, както казваме, защото мозъка не е все още развит. Той търпи своето развитие някъде към 24-25 годишна възраст. И в определен момент, когато няма спирачка, ние сравняваме младия човек с една
лека кола, която е заредена догоре с бензин в нейния резервоар и която кола няма никакви спирачки. И понякога младите хора катастрофират. И причина за тази катастрофа е точно наркотичните вещества, както нали, коментираме с теб. Затова, като нямаме спирачки, тук е въпросът, нали, който и в последствие може би ще коментираме с тебе. Кой може да е наша спирачка? Кой може да ни помогне на нас, родителите и съответно на вас, младите хора, да имате своята спирачка, още преди да е изработена като развитие, за да може да не се стига до там, защото последствията са пагубни. И като казвам за последствия, мисля, че тук е момента да видим това, което си направила отново. Справила с блестящо поздравление. Благодаря. От мен. Анкета, която ти си направила за това какви са причините младите хора да употребяват наркотични вещества и какво според тях смятат, че са получени. Но преди това, колегите, ако може да задържат в студиото, да чуем телефона. Добър вечер! Добър вечер! Здравейте! Голямата дъщеря е в 12-ти клас. Има рязко промяна на настроението. Как мога да разбера дали взима наркотици или там, както ги наричат вещества? По възможност, без да разбере, че е подозирам. Има ли такъв начин? Благодарим за въпроса първо. Как да разберете дали може да взима дали взима наркотични вещества без да разбере? Тук може би е момента малко да спреме върху това какви са точно нали, симптомите, по които може да разберем, че един млад човек взима наркотични вещества. И също към кой да се обърнат хората, вещества. Ако наистина го правят. Това предлагам първо да отговорим нашия зрител. Първо, това, което трябва да наблюдаваме, е да наблюдаваме за някакви резки промени в поведението и в настроението на младия човек. Да кажем, много често, когато младите хора започнат да употребяват вещества, те стават по-сънливи, по-отпуснати, почват дали са мотивация за дейностите, които са извършвали. Друго, което трябва да съблюдаваме, да внимаваме дали може да открием нещо в тях, което е притеснително, т.е. прахчета, таблетки, капсули. Ако нещо такова открием в дрехите на младия човек, много често това е сигнал, че младият човек експериментира с наркотични вещества или психоактивни, както казахме, или пък съответно има вече проблем, т.е. е зависим. Затова промяната в поведението, в настроението, промяна на, ако щете, и на стила на обличане. Много често младите хора, които употребяват наркотични вещества, почват да носят специфични дълги дрехи, особено когато е лято, които покриват горните и долните крайници. Много често при употребата на наркотици, които се взимат венозно, защото по този начин едно на ръка, че се скриват белезите, от друга страна, когато вече човек има проблем с веществата и е зависим, самата слънчева светлина дразни кожата. Кожата е чувствителна, понякога се появяват и едни такива специфични рани по кожата. Хигиената се занемарява. Затова като цяло поведението на младия човек търпи сериозна негативна промяна, т.е. айде да кажем не негативна, но променя се изцяло поведението на младия човек. И се оказва, че много често родителите са виждали симптоми, те са били пред тях. Но просто с идеята няма как това да се случи на моето дете, това е невъзможно. Те не ги индикират, не ги виждат. Виждат ги, когато нещата стават крайно тежки и тогава почват да търсят помощ. Но друга индикация, която може да коментираме, вече когато младите хора имат проблем с наркотичните вещества, тогава проблема и с средствата, т.е. започват да изчезват различни неща от вкъщи, които младите хора продават, да. Колкото и да е, нали, това да го приемаш с усмивка, но това даже се случва. Даже не ме е предлагано да купувам такива. Започват да изчезват различни неща, суми, вещи. Затова към нашите зрители всичко, което ви
наведени някакво съмнение, което ви провокира да, да вашето преценение, трябва да бъде проверено. По-добре е да направите една консултация с експерт, специалист, отколкото да след това да се окаже, че проблема е в една такава фаза, в която въздействието и лечението е изключително трудно. Да продължим с това, което си направила. Предлагам анкетата, да видим анкетата, защото мисля, че е крайно интересна. Мнението на младите хора е изключително ценно, важно за нашите зрители, а и на нейна база смятам да коментираме след това. Добре, да видим анкетата. Според теб, какви са причините на младите хора да посегнат към дрогата? Обикновено покрай компаниите или други се почва с трева и постепенно, нали, по принцип тя не пристрастява. Обаче, нали, състоянието, в което спадаш, нали, искаш пак да си в това. И като спре да ти действа, посягаш към нещо по-сериозно. И много малко хора успяват, нали, да се спрат на време. И всъщност съм виждала много хора, които наистина посягат към това и всъщност завършват с много лош край. Мисъл, познавам такова момиче и си остана в такава клиника, в която и не може да излезе, защото тя веднага щом види и продължава да взима и не може да се откаже от това. Ами, главните причини на младите да пристъпят към дрогата са първо тяхното, нали, тяхната личност, в какво психическо състояние са, както и това, че в коя компания се събират. Също и така съм виждала доста хора, в които съвсем случайно са падали и скоро им е интересно. Ами, аз смятам, че причината е първо, че искат да опитат, нали, от всяко нещо и да видят какви са последиците от това. И второ, че при по-малките гледат от по-големите и си мислят, че така са по-интересни. Ами, причините са много. Някои хора имат проблеми с семейството, други с приятелите, а трети за да са в кондиция с новите моди. Според мен има два отговора на този въпрос. Едното е, понеже имат семейни нещастия като цяло. Това е една от огромните причини. Поне половината приятели мои, които имам, са посягали към наркотици поради тази причина. А другата е улицата и така е казано да се правиш на модерен. Според мен това са причините. Две са причините. Друга причина няма. А знаеш ли какви са последствията, след като бъде използвана дрога? Последствията са много лоши. Просто ставаш тотално различен човек. Падаш в очите на хората, падаш и собствените си очи. Ако можеш да се отървеш от дрогата, е много хубаво. Губиш се заобщо взето и всички приятели. Престрастя се и не знам, не съм ставала свидетел на последствия, но просто я вкарват в някаква така клиника и дори и не могат да й помогнат даже, защото тя е престрастена и... Ами, зависи какви наркотични вещества използваш. Трябва все пак и да мислят и за здравето си, тъй като те наркотиците са вредни и... Имам и приятели, които се употребявали наркотици и наистина не е хубаво. И не го препоръчвам на никой. Не употребявам наркотици и не знам, ама не са хубави. Не са хубави последствията. Страхотно се справя отново. Благодаря. Поздравление още веднъж. Аз искам да ти задам въпрос. Да. Какви са видовете зависимости и какъв е проблема с физиката, физическите проблеми, които настъпват? Това е интересно, защото както съм работил с млади хора по училищата в град Пловдив, се оказва, че те знаят думата зависимост, но тя не е облечена с някакъв смисъл за тях. Зависимост е за много от тях просто дума, която не предизвиква никаква реакция, никаква емоция. Но зависимостта най-общо може да кажем, че е два вида – физическа и психическа. Младите хора смятат, че първо някои вещества водят до физическа, други до психическа, трети и до физическа, и до психическа зависимост. Младите хора смятат, поне някои от тях смятат, че като е вещество, което няма единия вид зависимост, няма проблем. А, например, ако веществото, даденото вещество не води до физическа зависимост, значи всичко е окей.
Но не е така. И двата вида зависимост сами по себе си доста, доста трудно лечими. Физическата, най-общо, какво представлява физическата зависимост? Физическата зависимост тогава, когато имаме абстиненция. Тоест, когато сме свикнали с дадено вещество и се опитнаваме да го спреме, и се получават един комплекс от телесни и психични проявления на това, че се опитваме да спрем дрогата. Ще дам най-елементарния пример с цигарите, за да добият зрителите какво е абстиненция. Свикнали сме с цигарите, пушейки цигари около 6-7 месеца, обикновено това е срока, за който привикваме. След тези 6-7 месеца изведнъж решаваме, че спрем цигарите. Окей, пробваме, спираме ги. Но започва да се появява едно напрежение в организма, една раздразнителност. Точно тези симптоми са абстинентните прояви в резултат на усилията ни да спрем дрогата. Имаме ли такива симптоми, когато се опитваме да спрем даденото вещество, психоактивно или наркотично, както искаме го наречеме, тогава означава, че имаме физическа зависимост. Тоест, ние вече, тялото ни е пристрастено към дадения вид наркотично вещество. Психичната е тогава, когато в общи линии непрестанно мислим за дадения вид дрога. Малка пауза, да чуем наш зрител на телефона. Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Искам да попитам един въпрос. Заповядай. Кои са най-опасните наркотици? Това ли е въпроса? Да. Благодаря ти първо за зададения въпрос. Хубав въпрос, но преди да отговорим на въпроса, да довършим за психическата зависимост за минутка. И след това ще отговорим на нашия зрител, който според мен е млад човек. Според теб, погласа. И аз така мисля. Психическата зависимост най-общо тогава, когато непрестанно мислим за дадения вид вещество. Изцяло нашите психични процеси, като памет, мислене, волевия акт са свързани с даденото вещество. Моите хора споделят, че това не може да им излезе от такъва. Аз като психолог естествено смятам, че психическата зависимост е нещо, което се лекува доста по-сложно. Защото трябва дълъг процес на психотерапия, работа в група евентуално и такъв един вид психологичен процес и интервенции, които в определен момент отнемат по-дълго време от лечението на физическите симптоми на нашето тяло. Те могат да бъдат излекувани за около месец, например. Но това, което е в главата ни, психиката ни, се лекува понякога с години. Да отговорим и на зрителя, кои са най-опасните видове наркотични вещества. Моето лично мнение, едно от най-опасните вещества в момента и в България, и в световен мащаб, са амфетамините. Има така един бум на амфетамини от известно време. Това са едни няколко години, в които това вещество набира все повече енергия. И е широко разпространено и с моите хора. Парадоксалното е, че като работя с тях, и когато съм работил с тях по темата, моите хора смятат амфетамините за безвредни. Голям процент от тях. Смятат, че амфетите са безвредни и им помагат да се чувстват по-добре, помагат им да бъдат по, как те казват, готини, интересни, вървежни. Ако може да вмъкна, даже ги предлага в дискотеките. Да, предлагат ги на места, на които младия човек има нужда от енергия, от пауър. Те са много сходни с екстазито от една група и съответно и с екстазито върват по тези заведения, в които младият човек има нужда от енергия, както те казват, от пауър, младите хора, както вие казвате, съответно от пауър, и върват на тези места. За съжаление, амфетамини има навсякъде около нас, т.е. не са някаква екзотика за младите хора. Друго вещество, което традиционно си е в графата опасни, лично според мен е хероина, една от най-така опасните дроги, която бързо води до зависимост. Има случаи при няколко опита употреба, човек придобива зависимост към хероина. И съответно едно от веществата, които има силно пагубно въздействие върху целия организъм.
всички вещества наркотични имат силно и пагубно въздействие, но смятам, че хероина е един от така първенците в тази посока, защото много често употребата му е венозна, т.е. веществото се взима инжекционно, хората се инжектират с дрогата и това води и до допълнителни рискове от инфекции като спин, съответно и друг вид заболяване, но най-стряскащо от които е съответно спина. Много често и хероиновите наркомани развиват и един такъв хроничен хепатит, който също е също се има пагубно въздействие върху целия организъм на индивида. Затова за мен на този етап едни от най-опасните вещества са тези двете, като към тях ще добавя и марихуаната. Като казвам марихуана, нали, с идеята, че марихуаната понякога е врата към твърдата дрога, към сериозните наркотици, като хероина и амфетите. И сама по себе си, така, младите хора, употребявайки марихуана, биват приспани. Като казвам, биват приспани, като имам пред приспани по отношение на своето внимание и бдителност. И смятайки, че марихуаната е безвредна, в определен момент започват да употребяват твърда дрога. Има една статистика, която, нали, с която съм се запознал, според която, например, от 80-90% от младите хора опитват марихуана. От тях горе-долу проблемна употреба има 13-15%. От тези 100% употребяващи млади хора, да кажем от извадката 100%, от тях 13-15% имат проблем. И съответно започват да употребяват друг вид наркотично вещество. Много често младите хора казват, това е никакъв проблем, това е много малко. 13% са нищо. Другите 87 остават незасегнати. Да, ама въпросът е, че няма гаранция, че няма сме между тези 13%. Няма никаква гаранция, абсолютно никаква. Няма гаранция по отношение на това дали сте от семейство, което е с добър интелектуално ниво, с добри финансови възможности, абсолютно никакво значение. Всеки един от нас може да е в графата проблем с наркотичните вещества. Мисля горе-долу да вървим към финала, защото така според мен времето ни свършва. Имаш ли нещо да добавиш за няколко секунди? Да, бих добавила наистина да внимаваме кого слушаме, на кого вярваме. Защото много често се случва у мои приятели да се подадат просто защото са им казали, че нищо не може да им стане. А всъщност много може да им стане. И много мои приятели така се пристрастиха към това нещо и успяха да се спасят. Надявам се всички млади хора да слушат в момента или тези, които могат. И наистина да си сложат една обица на ухото и да помислят добре какво правят със себе си. Не е нужно да бъдем като всички други, да сме модерни, както казват в момента. По-добре да бъдем наистина истински и да не посягаме към такива неща изобщо. Аз бих добавил тук да вярваме на нашите родители, на нашите близки. Най-вече. И когато съответно имаме нужда от тях, да не се притесняваме и да потърсим тяхната подкрепа и мнение. Защото те са хората, които ще ни помогнат. Мисля, че трябва да поставим точка на днешното предаване. Темата е изключително широка. Смятам да я продължим с теб и с други наши гости. За днес толкова, уважаеми зрители. Благодаря за отделеното време, за вниманието, с което ни дарихте. Надявам се да сме били изключително така изчерпателни по темата, доколкото е възможно за този половин час и най-важното полезни за вас. Може да зададете своите въпроси на имейл адреса Отвори вратата @dctv.bg и стига толкова за днес.